И трябва да се правим на тъпите кифли. Чакай, че заради него. Ти какво бе? Аз не знам какво ще се направя. Аз не знам. Такова червил няма да стане. А не само на устата. Чакай малко. Добре. Аз си сложим. Дай му го и на мене това. А от ние малки са червила. Кои малки? Малко е тука. Тука. Много малко. Тук трябва да сложим още, за да подчертаем. Дай аз да си подчертая устните Колко съм малко. красива. Аз съм по-хубава. Мали съм ти. Чакай да си подчертая на устните. После го затвори. Бате, колко съм секси. Аз знам как ще го крием. Време е за малко. Къде е това, бе? Сенки. Малко, не слагай малко. Ето тук малко. Сложи си синьо. Колкото да сме секси. Дай аз да си сложа синьо. Ама внимавай се пак. Да. Йо. Арабен. Какво е, Кристияна? Сега ще си споделим екран, за да видиш какви сме смешни. Споделя. Нали се правим на кифли, бе? Виждаш ли ни, Кристияне? Да. Пак хубави сме. Ко лошо ни има. Мира, какво е това за Бога? Моли. Какво си правила тук, бе? Нищо. Не, само. Вие сте луди. Нали? С спирала да си оправим веждите. И аз после трябва да си ги дооправя. Като майка ми, само че тя не ползва спирала, а специално за вежди да ги заглажда. Ох, горката аз. Не съм и така грозна, все още. Може да слагай, ма. Ме те е малко, ма. Абе, Дизи, ти в мира ли ще спиш? Да, не, ще се ебеме. Крища! Ела да те лунеш кака Мира. Ма те трябва да си загладат везите, бе. Тръгнал съм. Нормале, каква си грозна. Крищо как ни гледа. Интересно. Не ме кефи устата как съм си направила. Мене. На Мария ми е. И моята. Гледай на мен отцапаш, ма. Хей, Мария! Давай ти си, постучи си, стона витина. Абе, права си, сенките са ни доста малко. Тук има още. Виж, щеш ли да ни стигне в Аска? Не. Служи си от това. Крисо, не сме ли най-яките? Не. А и аз тебе не те виждам много хубаво заради е това тук. Тебе Дизи. Нищо. О, Крищо вече името ми помни.
И сега малко чалга да надуеме. Сега ще ви пуснем чалга. Няма друга като мене сега. Няма втора да намери света. Което полудя. Пусни бе! Мене сега. Да намери света. По което полудя. Снимай ли? Това е за Кристиан. Какво ще върш? Крис, обичам те! Колко съм се? Ще се включи. Защото е паднал батерията. Така ли? Нищо има и да видя. Да я още секси кукушки! Да висне! До нови срещи! До нови срещи! А Криско колко замечтано гледа! Явно ще си хване някой от нас, кислите! Аз не съм кифа, бе, как можеш да го наричате така? Ние сме просто ни красиви, поддържани момичета. Снимка? Щак. Щак. Щак.